Мидиите, морските дарове са нашата любима храна. Ако вие обичате черноморски миди, това предястие, което ще приготвим днес, обязателно ще влезе във вашата рецептурна книжка. Не забравяйте да се абонирате за канала и да сложите палец горе, защото започваме. Рецептата е уникална. Останете с нас, ние сме Безруково. За да направите това страхотно предястие с миди, ви трябват миди. Аз съм сварила, т.е. приготвила съм на пара миди и съм ги извадила от черупките. Във всяка порционна чиника ще сложим по около 50-60 грама медени ядки. Ставяме ги на страна. Това са 3 лъжици разбито крема сирене. В случай съм използвала Филаделфия. Към него ще добавя 3 пълни лъжици с квасена сметана. Ще сложа черен пипер. 2 супени лъжици зелен лук. Наситно нарязан. Аз ще сложа една щедра щипка сол. Една щедра щипка сол с приблизително 3 грама сол. С това количество продукти можете да направите 4 порции, 4 предястия. Слагаме при мидите. И сега ще разбъркаме добре вътре в самата купичка. Ако имате време да приготвите това предястие, когато имате гости, ефектът винаги е перфектен. Може да го приготвите предварително, да го ставите в хладилника и когато дойдат гостите, тогава да го изпечете. То се изпича за много кратко време, и както виждате, мидите са сготвени. Трябва само да се запече тестото. Сега кълпаците. Аз ще използвам това бутер тесто, което не е замразено. Продава се вече в много супермаркети, да не кажа във всички. Но ако искате, може да използвате българско най-обикновено бутер тесто, което е замразено. Няма никакво значение. После от бутер тестото, което е замразено, трябва да го размразите предварително, преди да го използвате. Сега това, което трябва да направим е да разточим леко тестото, за да не се подуват много и да не се разлистват много капаците. Тази рецепта преди много години видях в канала на Йоли. Направих един път вкъщи и от тогава съм я правила много пъти, защото това е наистина перфектна рецепта. Много изненадващо предястие, много красиво и много вкусно. Сега трябва да отрежем кръгчета, които трябва да са около един пръст по-широки от вашият съд. В моя случай един пръст, във вашият колкото ви е ръбчето. Затова започвам да режа ето така. И това е единият капак. Така изглежда. И го слагам върху съда, в който ще приготвя предястието. Сега, за да не се разлиства и разтваря, ще използвам домакински подходящ за готвяне конец, който не е изгарял. И го завързваме, така че да държи тестото да не се разлиства самата шапка, да не се отваря. Внимавайте само да не стремежа си да го закрепите, да не го скъсате, защото това също няма да бъде добре. Така, сега трябва да направим дупката, за да има откъде да излиза въздуха. Вземате една клечка и пробивате една дупка в средата на тестото. Ето така. Нашите миди под капак вече са готови. Вижте колко красиво изглежда цялото блюдо. Както видяхте, това чудесно предястие с миди можете да приготвите много предварително, да го ставите в хладилника и да го изпечете пред вашите гости. Ако не смачкате добре многолистното тесто, то ще се надуе още по-много и ще се получи като истинска шапка, което също е много красиво и интересно. Надяваме се рецептата да ви е харесала. Ако това е така, не забравяйте да сложите палец горе. Ние сме Безруково, благодарим ви, че бяхте с нас.